Но някакви, как се режат ногтите? Това е на Симонка за яслата, остави го, че съм го изгладила, мамо. Дай мамо да го прибери. Чуваш ли, мамо? Какво е това? Не знам. Ето. Я моят такъв ли? Ето пипата. Ето пипата. На колко си годинки? Да. Покажи с пръщчета. Бата камера, моят яко снима.